Здравейте и добре дошли да в едно ново видео, в което днес ще играем новата игра Evil Nun 2, двойката точно така. Би трябва да е нещо като продължение, така че нека им какво представлява и дали е хубава. Ако играта ви хареса искате още видео на нея, харесване, абонирайте се, станете Харибо и ударете камбаната ви праща нотификация всеки път като качвам видеа. И в момента в Sunday Heavy има специален мръч, който е пуснат като си го поръчате, ще дойде в тези красиви кутии, така че е готов за коледен подарък и е със светещи дизайн, така че може да ги разгледате долу в описанието и в коментарите, ако сега да се вземете. Лимитиране, така че ако искате да се вземете, сега е времето, но нека да започваме с с Evil Nun 2. Нека цъкаме Play и да видим сега. Да активираме Tutorial, Highlight Objects, това ни показва какво може да цъкаме, така казвам, какво може да активираме. Better Quality, по-добро качество, да, да бе трябва да е по-хубава графиката, ще те видим. Субтитри активирани с Skip Intro, не да е по-тъмно, не. И отново ще играем на Ghost, защото сням нямам никаква идея каква ще е тази игра. И тук виждам нещо, което е от старата игра, да си пишем наше име, така че мисля, че Гошо се връща. Гошо е едно в тази новата игра. Това ще се казва нашето дете, ако ми напише името. Да цъкаме бегин и да видим какво ще е това интро на играта. Нещо, което забелязвам е, че играта върви с 60 FPS. Надявам се това да е добре. добре. ето до интрото. Добре, някаква музичка. Снимка. Супер, това... Песен? Како? Како ти? За коля, да. Добре, това беше монахината и някаква друга снимка с животни, с котка и зайци. Кама навън, добре, ден. Нейкът не да е като града и винаги вечер. Това тя ли трябва да е? Не мога разбера. Систър Би, трябва да има и други сестри. Той ще те ще видим. Тая песен... Не. <съща> <съща> Защо ми трябва да го това? Това ще е само за този епизод, да видим интрото. Че, тука е доста по-млада. Се изглежда много по-нали, нормално, като човек не като миналата игра. А, и едната снимка е гори. Това не е снимки ли трябва да са? не разбирам. А да, нещо се ядосва, какво? И музиката спря. Ето, бум, край, до тук. Край. Добре, снимката е сгоря. Тя нещо... А, ау, ау, ау. Не мога разбира, човек. Те я е игри вече просто. А търси се те отключва. От тук сме ние. Защо сме тук? I'm going to let go my little friends. So be quiet. Добре е да да мокнеш на, да сме да сме тихи. Иначе ще пусне, приятелите. Как кой е? Гъми, Рустоу и друг, не знам как са как. Oh my god, му в стомаха. На Uh, добре, you need to escape this school. Трябва да сбагаме от това училище. Айме добре. То се казва Mr. C, значи това е кокошка. Гъми, не знам какво е. А, те всички са някакви кокошки, пирата някакви такива. Uh, и Rustle. Добре, има яйца. Nest of eggs you need the, the egg gun. Трябва ми оръжието е с яйцата. Но нещо, което ме издразни е, че субтитрите въобще не бяха по никакъв начин близо до това, което казваше самата монахиня. И накрая каза да сме тихи, ако не сме тихи, ще пусне нените приятели. Една нова функция, която ме харесва е, че показва къде може да, какъв предмет е казван да, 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 го бутнем. Нали, първо, това мога да го отворим. Какво се става, пич? А, оля, майко мила. Не ми кажа, че ги пуснете. Добре, успокойте се. В момента сме на Ghost, само разузнаваме играта. Ще има изцяло друг епизод, където вече ще играем на истинска трудност. Това какво е тука? Hints. Ааа, да не подсказват. What? Те наистина ги пуснаха? Защо? Ма какво искате от мен? Искам просто да отворя тя шкафчета. Нищо няма в тях. Weapon Piece. Част за някакво оръжие. Enter the passageway. Какво? What? Чакай, не, не, не. Върни ма за сега. Тук няма ходим все още. Абе, ост... човек, вижте какво се случва. Те са четири опонента. Как и ще се играе на нормална трудност? What? Аз не мога да мина. Аз буквално съм блокиран от тях. Какво се случва с вас? Paper with something written on it. Значи хартия и нещо написано на не, и кода е 7082. Не знам какъв код, не знам за какво стана въпрос все още. Добре, да, вие се тук, защото ви чухте някакъв момент, че... Ви не... Вижте, аз не мога да мина. ти. Те са толкова грамадни. Има някакви врати. It's locked. Sister Lucy. Отново е заключено. Добре. А, това е изцяло нова карта. What? Уу, това изглежда много красиво между другото. Ще кажа, че изглежда ново, обаче от тук самията маса е напукал човек. В това не може да се крием. Преди може си. Можеше. Така до... А, тук има още на стая. Тук до... коридори, не знам какво ти. Систър Алфонзо. Отново три шкафчета, в които нищо няма. Клозет. <съща> Харесваме. Директния превод на български, което не е така. Мъдър пи. Майка пи. Какво е пила майка ти? Аз не знам човек. Систър Клер. Добре, всичките са заключ... Ох, майко. Систър Енда. Да отидем в Енда. <съща> Тя знам чек. Оле, отново шкафчета. И от сега залагам, че нищо няма в тях. Разбира се. Какво ти става на... Защо ви е такъв проблем? Отварям шкафче. Добре, три отварям. Ма какво? Ай, те ги затварят. What? Не че. Не, не ги затварят. Защо всички идват тук? нормално. Че, ако тук това го съборя, някой ще се активира или нека видим. Не, като съборя картина, никой не го интересува човек. като <съкът> отваря шкафче. А, не мога да отваряш ти шкафче. <съкът> Main door padlock. трябва uh, и key и locked, it Добре, трябва ми ключ да мина от тук през Passageway-a и да отидем под килима някъде надолу. Слот. Значи да ми даде подсказка трябва да гледам реклама. Oops, there is no lever, да. Трябва ми ръчка. Тук какво има? You're not strong enough to pry, to pry open a gap. Значи ми трябва нещо като crawl тук. Така, какво е това? Weapon piece. Добре, това към... А, тук мога да сломам. Какво е той Assemble here. Добре, нека го сложим. Това е едната част. Това е другата. Така, а! Ние го направихме. Добре. А, тук има от миналото, от миналото игра е е стикер Go Eagles, No Mercy, еди си какво. Добре, това е и сега ще го вземем. Тук има ръчка. Enter the standout to begin chapter. This is what? Чек, А, това е на нива! Добре, сега дай ми Nest FX. До има време? Хм. Hm. А, разбрал се към края, от има още повече време. Сега имаме пет изстрела. Е, Оп, ето го. Не! Добре, че, стой, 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 стой. Добре, това като го целя, нищо не става, те. What? Добре, това, нали, логично е, защото те са, да, е, пилят ако кошки, които са, аз не ги знам, петли ли са. Но монахинята къде е? Защото предполагам, че за нея ще мога да актирам да използвам по точно това връже, Но явно трябва да отидем в другото ниво. Това не, въобще не знаех, че е по такъв начин. Нали, като това е началното меню, т.е. казвам. И тук се избираме къде да отидем. Значи Church, църква, атик. Това е в, в, в таванската стая. Garden, градина и класрум с нали, класни стая, тъй казвам. Значи градина и класни стая са отворени. Трапдор, добре. Бум. Влизам с крак. Кажи ми, че това са същите... Не, не са същите туалетни. Уау, това изглежда толкова яко. Като е променил като някакво такова светло вече. Така това има още една. Може ли ги махнат? Добре. Какво пише тук? Класи се и... На 18 май 1927 нещо си интересно, което въобще няма време да го чета. Моля да се махни от екрана ми, защото наистина това ми прече, брат. Ага, ето го също такова, също такива стълби, като в първата игра. Това от някакъв е напомня на първата игра. Просто е, са разменени някои са раздвижени стаите. Какво пише тук? Мъдър... Mother... П... Коя беше? А, Мъдър Пи би трябвало да тя. Деца напи, пи. Твърде бързо тюх на втория етаж. <съща> Нека сега видим. Значи, тук му отидем. Тук му отидем. Нека отидем първо насам. Дадим какво се крие тук. Тая врата не мога да активирам. Трапдор. Добре, още такива да шахти. И отидем в някои от другите коридори, най-вероятно. Но тук отново не мога да. Хм. Интересно. Да, значи това буквално се едно един кръг. Това е. Къде си? А, ха майко. Я стой. Добре, още един. Ха. Значи само я стънвам, Все едно за една секунда, няма и е толкова след това. А, ние бяхме ето тук. А насам какво има? А, шах ти още. Ами добре, нека сега да видим. Тя може ли да идва на сам. О, боже мой ужас. Еми явно тя към вторият етаж, защото тук нищо няма на първа. Буквално първият етаж ще... е те обикадаш си брат да я въртиш само. Сега обаче втория изглежда доста по-интересен, което се надявам да е така. Локър, окей. Okay. Че, как... What? Играта защо лаги толкова? Какво с... What? Играта буквално лаги като ненормално. Е Явно играта има някакви проблеми. Или пък аз не знам, защото... За кой ли път ми се случва това, докато се опитвам да запиша видеото. Просто играта почва да лаги те от нищото. Ето ни отново тук. Добре, нека им дали този път ще лагне играта. Надявам се не защото ще бъде ужасно. Така някаква раница е забравена тук. Хуан нещо си. Не, мога мога прочита фамилията. Харесвам как специално това шкафче не мога да отворя. Хм, интересно. Но всички други мога. Да, и тук пак е също. Уа, защо не мога да отворя това е чик? Това не мога да отворя. Също доста места, които не мога да отворя, което леко ме дразни. Не ми качете, о майко брат, трябва да минам през всеки един чин. А, отчува, така, какво му правите с тези отчува? Систър Алофон, Alfon... а, Систър Алфонзо. добре, но какво правя с тези отчува ми песни? А, значи това не мога да вдигам, защото има моливи и те са толкова тежки, че не мога, а и това не мога да вдигам, Ага. а и това не мога да вдигам. Значи добре, защо, защо само някой вече, а тук има молив. Но имам, имам болем просто целите. Drawing by Robert Wolder. Кой е Robert Wolder? Не знам, някой дете е помагал за играта или пък дете, че. Само Мога другите две са заклещени, да? Който и щупена, така, щупена линия. Добре. <съкълзвам> Не знам, че. Аз ги щупих? What? А, а аз трябва да ги щупя и си вземам какво за да вземам. Леща. За какво ми е тази леща? О, о майко! Оф. Добре, преди малко пееш по нахината. Сега той малкото обикаля. Аз тук е да ги очаквам. Тук влизаме в химията. И тук е сестър Маделина. Това е нейното. Значи тя занимава с химия и някакви или физика. There's only a name on this photo and it's a little hard to read. Eliza, I think I've, been th I've seen this girl somewhere before. Нека продължаваме <laughs> да обикаляме докато играта се още не е бъгнала. Майко, това втория етаж изглежда уникално грамаден. От тук отиваме някак... Се so, опитвам се да ви кажа нали, къде и какво правим, а просто е толкова бъркан сега, докато все още не знам картата. Направо по Добре, да продължаваме с тези... А от да. И тук нямаш нищо. Това е Систър Клер. Систър Клер в, твоя, в, то, в твоята класна стая. Е... Не, не знам, обикалях, търсих, ровичках, бърках. Оп, нека видим сега. Един мога, нищо няма вътре. Втори мога, нищо няма вътре. Това не мога го взема, наистина. Тук не мога. А те са блокирани. А, това не го знаех. Как е на въз... във въздуха това? А то е залепено с силата на Дарт Вейдър. Уху. Добре, <laughs> ще се знам. Мислях да си оставя мнението за играта в края на това видео, но първото лошо впечатление, което имаме, е, че има твърде много неща, които мога да отварям и това не знам как и защо, по какъв начин ми е полезно. So, гледайте, тя ги отварям, до сега мисля, че в нито едно шкафче, което съм отворил, не съм намерил какво да е. Оп, чакай, тук има едно с червена боя. И won't be able to open it with this. Няма да мога да го отворя с това. Е защо? Виж колко много съм отворил с моите две ръце. Що това няма мога. Що че ми иска кролбар, разбира се. Добре, ще настая. Уси. Ау, oh, здравейте. Сестра Уси. Има ли? Оп. Гринхаус ки. Оу. Oh. Това е Гринхаус, това ще е някъде за Гардън според мене. Явно ще са свързани като в Ice Cream и другите такива игри. От, едно, от едното ниво да отим на другото, защото пирам тук е ключа за Гринхаус или какво е там. Ако това ще бъде голяма обиколка. Според мен би трябвало да взема... Ай, мятай е го ти. Да взем Гринхаус ки, да отим в Гардън и да им танкваш има. Его, това е някъде тука. Чул го да дживака. О, oh майко, здравейте. Откъде излизате? Гли, аз не мога отида вътре. Е, Какво правите, бе? Силно съм ги повикал. До сега се оплаквах, че ги няма ли ще изознаш и двамата идват. Сега тя в гардън. И трябва да намерим ръчка за тук. И трябва да намерим кролбар за тук. Добре. Може би играта не е толкова голяма, защото не виждам, така казвам, толкова много неща, които да се правят. Со, голям... Ой, пак почва да ми лаги. Супер. Нещо, което искам да пробвам е дали мога директно да отида в тази стая и да намеря на, същото място ключа. Защото ако и така, това ще е много лесно. Е. <пълълъл> а, а, добре. Чакай. Нещо, което разбрах. Че е това дали е тук също. Очилата. Да, очилата са тук. Добре, значи ключа може да е на, на едно от четири места. Това го разбрахме. Сега, дали ще мога да отида пак в главната стая, и казвам, където си избирам на кое ниво да отида и да не ми лаги. Надявам се, молеца. Така ето ни е в градината, където ме тук почна лаги. Предполагам, че нещо като на 10 минути започва да лаги. What? Че, нали беше ден? Сега е вечер. И буквално се вижда а, ъгъла на самата котия, където се на нали скайбоксът тъй казвам. Къде? <laughs> Какво трябва да правя? Дор. Така, нека видим дали мога да отключа. Now you can access the greenhouse. Yay! Мога ли да отворя? Благодаря ти. <съща> значи какво е ти? Ingredients 3. Значи, тук трябва да слагаме някакви неща и да направим някаква кола, предполагам. Имаме лопата. Така. Тук може се крем в клозета. Метла, чук. Ако му трябва едно хубаво оръжие, брат, ще го оставим там. Тук ще има пистолет и гъ... базука, сигурно. Не. Добре. А, добре, значи единствено тук имаме достъп до някаква лопата ако, са, мога да я взема, нали, бойра ти. Ингридиент с 13, тук ще трябва някакви неща, слагаме. Sister Alfonso. Ха. Добре, тук не му е влизаме. Значи всяка си има такава малка стаечка, където му е да си гледа какви ти. You turned off one of four circuit breakers. Ааа, трябва да ги деактираме тя. малко Малко крипи става, като стане червено, когато да ги изключим. Добре, няма да питам въпроси. Така, другото е тук. Аре, чек. И това ме да значи, трябва да го погледна. Да, да няколко думи с него и тогава да го натисне. Така, може ли да се изключи? И от нарата да е електричеството Greenhouses. Добре, и това в момента с какво им помага, като съм спрял тока? отверка. Отверка, отверка, минимус е къде ми трябва отверка. Чай тук има нещо. Врата. Добре, влизам вътре пак някаква каштурка. Вр... У, какво е ти? Сега, батерия. У, с Тук ще ми трябва нещо като... А, трябва да с нещо да ги отрежда тия кабели. Добре, ако се опитам това да го цъкна. Добре, трябва да ги отрежем тия кабели, с взем батерията и да направим нещо. It's locked. Разбърсва, че е заключено. Така, друга врата. Тук не... А, че ще трябва нещо да ровя се. Уайерката. Вся. Чакай. Има тяло. Добре. Аз няма да питам въпрос, че... А, майко мила! Това беше твърде перфектно. <laughs> Тук кам. Това е като фунте, брат. Кам. Няма да питам въпроси и те с двамата лоши са показват. <laughs> Дай ми да го срежат и. Така. Сега вземем батерията. И... Не знам. Не ми затваря вратата, моля, си гадно малко. Сега тук има... Аха, тук мога да го от, а, отровим, ще Аре, човек, дай му патата, не мога горе. Трябва да го... Изкопаем, какво искам да кажа ясно. Добре, махна го. А, е, тук е може... а явно трябва да намеря нещо под тя. Давай, копай, копай, аз тук си копая, брат, обръщам нивата. А, ключе, разбира се, че е било първото, което съм го пропуснал. Какъв е този ключ? Yellow padlock Key. Цялото аудио в тази зона е бъгало. О, майко, има чай, целият ми звук са бъгнал. Имаме батерия, имаме ключ. Ам, не знам какво да трябва да ги правя тези неща. So, Yellow padlock. чай да го пусна отново, ако пише. Yellow padlock аз не съм виждал, мисля, че такова нещо или поне не мога да се тъй, че не знам. Цялото аудио в играта в момента е бъгало. Аре, махни се, човек. Те, че в момента най-вероятно ще съм спрял звука на играта, защото няма за какво. В тези не мога да влизам. Значи те буквално са завинаги заключени. Да, играта почна лаги и това е. И мисля, че до тук ще е това видео, мили мои харибота, защото играта им прави твърде много проблеми в момента. Не знам защо. Може да е от мен най-вероятно проблема. никве да е. ще разуча. Първоначално мнение за играта. Харесва ми. Единственото, което не ми харесва сега са бъговете, е, че това има твърде много неща, които може да отваряме. Но играта ми допада, защото е нещо направено леко като ice cream. Нали? Имате една начална стая, е казано, и решавате къде да ходите. И даже две от тези така казвам, стая, е. нали, трябва на ръката е, с заключени, трябва да направите нещо да ги отключите. Трябва да я играя на някаква трудност, за да мога да изкажа, нали, честно не нещо, за да сега просто видях какво е на Ghost, като нищо не ни притеснява. Но те, ако кошки не мога да разбера, че каквото и нещо е, надявам се видеото да ви е харесало. А ако я така искате да продължим тази игра, да разгледаме още повече от нея, оставете на харесване, абонирайте се, станете Харибол и ударете камбаната ви, пращате в всеки път, като качвам видео. В Sunday Habit има пуснат Лимитиран мърч. Линкове за него долу в описанието и в коментарите. И ако се поръчате от тези бандали с лимитиран мърч, ще дойде в ето тази котия която ще е специално за коледа, така че в момента имате една седмица да си ги поръчате, защото са лимитирани, повече няма да се пускат и са в кутии, защото са като коледни подаръци. Така че хора, благодаря, че е това видео, до следващото видео и до Но сега и време за златните от членът на този профил, който ще взят тук до мен, така че бурна всеки, който е член, който подкрепя профила и който скаже да е още повече видя. Сега, Evil Man 2. Странна игра. So, харесваме, нали, както казах, но някак си много празна не усети. Не знам, защото сигурно, защото играя на Ghost и просто минавам всичко и го обикалям, но някак си не знам, че имаш толкова много места, които мога да отворя и се надявам поне на някакъв малък предмет там нищо и те да направи просто със при някаква топчица и те, те да е метна, да не е толкова важна. Но също съм отворил сигурно около 50 шкафчета и само в две или едно от тях имаше някакъв предмет. А извинявам се, едното ще кажа, не успява да го отворя, защото иска специален предмет. Разбира се. Те, че. Не знам, това не ми харесва с да имаш толкова много избор, като например да дадат 100 книги и само в една от тях да има някакъв текст. Со, защо? Но както и да е, играта изглежда интересна, ще я правим още няколко пъти. Ако и на вас ви е хареса, нали, ще направим още повече видео. Но да, хора, борете лех това видео. До следващото видео и дождане.